Продължаваме нашия оживен и интересен разговор с професор Ана Кочева и с професор Николай Овчаров на тема за Македония по повод и на учредения преди два дни на 11 май на празника на светите брати Кирил Методий национален кръг за Македония, на който имаме честа да бъдем говорители тримата. В него няма нито председатели, нито ръководство, нито политбюро. Става дума за една свободна платформа, гражданска, интелектуална, за отпор на лъжите за Македония и и в крайна сметка за сближение, за приятелство с Република Северна Македония. Сега ние нямаме време да коментираме всичките тези безумни казуси, чий е Самуил, чий е Климент Охридски, чий е Иван Владислав, който сам заявява три пъти, че е родом българин, самодържец български, че е постил за българите крепостта Битоля. Но, примерно, в последните дни тук се появи информация как македонската църква от няколко дни Охридска църква или архиепископия, аз не разбрах. Ние това ще коментираме след малко. Ще канонизира Йоаким Кърчовски, а също и Кирил Пейчинович. Аз мислех, че Кирил Пейчинович вече са го канонизирали, защото те почнаха такава процедура 2008 година. Се оказва, че от мои канали в самата македонска църква, че това ще стане в съвсем близко бъдеще. И то Кърчовски като първия македонски будител, просветител или нещо подобно. Сега, професор Кочева, вие като родственица на бракета Милодиновци, както казват там, защото сте такава, вашия дядо Юстиниан, ние разказахме за него в предаването ни през лятото за анхиалските истории. Как възприемате всичкото това? Особено от езикова, от каквато ще е от нормална човешка гледна точка? Аз не допускам, че има някой изненадан в всичките тия попълзновения. Само тук ще напомним, че и Кирил Пейчинович, който е автор на сия книга «Зовомо и огледало», да, говори в нея за българския език, на простейши който пише. На простейши български, български език обявява пък Йоаким Кърчовски, че пише. И той, впрочем, е един от българските възрожденци, както ги наричат в Македония природа, Беници, който е свързан до голяма степен с началото на изграждането на новобългарския книжовен език. Обикновено казваме, и това до голяма степен е факт, че в основата на българския книжовен език лягат балканските говори, да, габровско-ловешко-троянско, но по този диагонал югозапад-северо-исток е имало по различно време различни импулси. И тия различни импулси, т.е. първите импулси всъщност, са били именно в югозапада, от там, откъдето произхождат голяма част от българските възрожденци и които имат отношение към изграждането на новобългарския книжовен език. Защото в новобългарския книжовен език, макар че преобладават особеностите от северо-источните български говори, да, това е факт по отношение на редица явления, има и някой от югозападните, не толкова колкото би ни се искало, за да може двете норми да не бъдат до такава степен разграничавани или да бъде улеснявано тяхното разграничаване, което се прави в последствие. Разбира се, ако отидем в Германия или в Италия, там има такива норми, че помежду си изобщо не могат да се разберат някои. Това е факт. Без някой да отсъщи, това е немски език. Нали? Вие или без да се премина през книжовната норма на езика. Но така или иначе, изкуственото лексикално сърбизиране на официалната норма на Република Северна Македония е довело до този разнобой и до факта, че се чуват някои гласове, които твърдят, не ги разбираме твърде много. Но ако отидете в Трън и седнете в което и да е било кафене в центъра на Трън, мисля, че ще се окажете още по-изгубени в превода. Той е в Хасковския край някъде може да се така да се запомните. Или в Родопите, да или в някои други от диалектите, в които има диагностиращи черти, далеч по-различно. Искам само да обърнат зрителите внимание на Пейчинович, че отдолната от българската на български език отдолна Мизия. Сега ще кажа две думи само. Константин Асен казва, че отдолната земя. Да, да го кажа. Първо да кажа само за Кирил Пейчинович, защото хората, може би не го знаят много в България. Това е нещо като нашия Софрони Врачански, грубо казвам. Той е гордо по едно. Той е техен, Софрони. Сега, той е от село Тарце, което се намира до Тетово. Аз имах, между другото, е много такъв славолюбив бил, нали, обича да се подписва. Аз лично съм открил 4 или 5 някъде негови автографа по различни църкви в Вардарска Македония, в Северна Македония. В един манастир, Кучевище, в Скопска Църна, както казвате, гора, или Черна гора, той е много интересен, този манастир в Кучевище, намерих на неговият ученик, иеромонах Мисаил, много интересно име, не Михаил, а Мисаил,
който е всъщност неговия най-добър ученик. И там, в този надпис ставаше дума, между другото успях да го публикувам, колкото е да стана в едно Северно Македония. Тогава не беше Северна Македония, както се наричаше в този период, нали? Научно издание много така сериозно. Имаше едни по-топли отношения някъде 90-те години, можеше да се работи с тях. Както и да е, но тогава българските вестници в Цариград пишат именно за кръгът на Кирил Пейчинович, нали? Естествено, като за български кръг, какъв друг, за тях не е минало. А Долна Мизия, наистина, виргинската грамота на цар Иван, на Константин Тих, който е от Скопия, нали? Когато той завоюва, сега в книгата тук аз съм го описал, това е един победоносен поход на цар Константин Асен от 1265 година, когато той разбива, разгромява Михаил VIII Палеолог и го гони чак до Константинопол, след което успява да вземе Тракия и Вардарска Македония, която през това време е в рамките на Византия. И тогава, в Виргинската грамота, той пише тържествено и дойдо, казва, в долната земя. Абсолютно същото, което Пейчинович ще напише колко 400 години по-късно. Както тоест, в... долната земя се не противопоставя, а има горна земя, т.е. примерно Северна България, докато долната земя, това е Македония. Значи в, не на, на географски принцип. В една от добавките не... на Манасевата хроника... Така са ги разбирали и през средновековието, очевидно по този начин са ги деляли нещата. В Манасевата хроника се казва, че българите се заселват първо в долната земя Охридска. Нали, това е един от книжонците на цар Иван Александър. Точно, горе и долу, да, това е нормално. Север, юг, да, винаги е горе север и долу. Разбира, да. А още в, има една така смущаващо място в житието на свети Климент Охридски от архиепископ Теофилакт Български, както той винаги се подписва. Там се казва някакъв си Котоки, Катоки, а всъщност става дума за Катоико, за долния дом. Значи, още има много стари корени тази географска, така, как да кажа. Значи, долната земя Охридска и горната земя Търновска или Преславска, зависимост от периода. Сега, за... Злополучното, да, житие на Теофилакт Охридски. Именно. Нека да кажем нещичко за Теофилакт Български, както той винаги се подписва. Този Теофилакт Български или Охридски, който, бидейки грък, със сигурност не е питаял кой знае колко много топли чувства към българите. Той в писмата го отразява. Именно поради тази причина го казвам българите по-деликатно, но пък който е автор на житието на свети Климент Охридски. И в това житие той го обявява, съвсем основателно, разбира се, за пръв епископ на български език. Е точно това житие в Скопие се издава и преиздава с подменен етноним, в който естествено Климент Охридски е обявен за пръв епископ на македонският език. И там въобще си върви една такава линия на противопоставяне на двете книжовни школи от средновековието на Охридска и на Плиско-Преславска, като се внушава през цялото време, че книжовната продукция е съвършенно различна. Едната е глаголическа, повече, другата повече кирилска. Съответно, едната отразява особеностите на старомакедонският език, другата на старобългарския. И няма почти никакво единение между двете. Моля ви да кажете за кашубите. Един ваш колега от Македония беше казал, че нека по-добре професор Кочева да го каже. Той е толкова куриозно, че прилича на вица, нали? Но го е казал. Кое от всичките куриозни неща всъщност за кашубите, че ние не сме южни славяни, а сме родствени с поляците горе на Балтийско море. И все пак, Гданск, да, и все пак това е комплимент на фона на всички уния уногондури, узикомани, печенези и татари, за които ни обявяват. И до ден днес, между другото, защото ние на пресконференцията споменахме за езика на омразата, който не е преодолян. Да, сега аз скачам от една епоха в друга, но то се налага. Това се случва, ако не всеки ден, то всяка седмица. Всяка Божа седмица в Скопие, за съжаление, наратива е такъв, че аз не бих могла да го цитирам в момента, защото там става дума за най-низкия слой на лексика, включително извадена от сръбски ругатни и нецензурни думи. Тя са ги освоили много добре. Тя не е изобретена от тях, тая лексика, още от великостъпския шовинизъм в средата на 19 век. Това казах, това е друг лексикален арсенал, но във всеки случай той много успешно се използва по отношение на България и продължават да го правят по време на най-разнообразни събития, дори и по време на спортни прояви, защото съвсем скоро беше вдигнат един транспарант с нецензурно съдържание. Мимоходом само да кажем, че Кърчовски, те казват, че той е първия будител, просветител, ами първия е Паисий от Банско. И това не е първия. Нека да се върнем. Да. Хубаво за Теофилакт и въобще за българската Охридска архиепископия. Да се каже някои думи. Все пак
преди говорим, няколко говорим за хора, които не познават на историята. Значи, още в началото на 11 век тя е основана, след превземането на България, Василий II българоубиец се създават няколко грамотици, съм ясно, че това е територията... Извинявам се, че ви прекъсвам, но той даже не я създава, а по-скоро я преобследява. Той казва, че запазва същите епископи от времето на Петър и на Самуил, така е. Тъй, че тя е създадена епископи. Понижава се от патриаршия на архиепископи. Да, реално, патриаршия така не я признават. Така, както и да, друго исках да кажа. Няма за никой, не е, нали, тайна тогава, че става дума за земите на бившето българско царство, нали, което вече е ликвидирано като царство. Това нещо продължава вече Теофилакт, 12 век, нали, Димитър Хуматиян след него и така нататък. Все видни такива епископи. Аз обаче исках друго да разкажа. 13-14 век и по-нататък продължава. Те пак да се наричат по този начин архиепископи на цяла България. Когато на времето работих в Света София в Охрид, в притвори на втория етаж, той е на Григорьевата галерия, в 14 век е направена, се оказа, аз там открих един куп много интересни и надписи, и рисунки, графити. Също се оказа, че това е скриптория, това е едно хубаво осветено помещение и там мястото за записане на книги. И си пишат върху колоните, върху стенописите дори, си пишат, си разписват... ръката, така да се каже, писарите и това. Понеже и канцелария, скриптория и канцелария. Има и на, между другото, и на Уруш Пети, на сина на Стефан Душин. Не, там го нямате в другата книга с това. Само за, исках да кажа. И когато открих обаче два върху една колона, направо изтръпнах, нали, тогава си го спомням, на гръцки език, Николао, архиепископ Опасис Вългариес и Константин архиепископ Опасис Вългариес. Или от Николай архиепископ на цяла България и от Константин. Сега това са архиепископи от 14 век. Обаче, единият, Николай II, защото има един първи, Николай II, това е поставленото лице на Стефан Душен. През това време Душен, сръбската държава, владее цял век, цял век владее Вардарска Македония. Душен е изписан включително и в Григоровата галерия. Значи това е времето на най-голямата им мощ. Николай е поставен специално от него. Даже се предполага, че е сърбин по происход. Нали? Да. Обаче и той се пише архиепископ на цяла България. Значи Душен, превземайки Македония, бе вече в неговото царство, нали, за известно време е царство, той все пак признава, че това е там. Значи тогава не са имали съмнения по този въпрос. Той самия Душен е българен по майка и много добре знае. Това е друг въпрос вече, левия, за него, значи, е происход. В друго предаване. Това го казвам към тези, които казват през средновековието, включително... Нямало нация. Нямало нация, нямало народност, нямало. Напротив, много добре. Нация може да няма, естествено, съвременния буржуазния вариант на думата. Обаче народност, това да се чувстваш родом, еди какъв си. Същият Теофилакт, какво ги наричаше своите хора? Те диви българи, как ги наричаше, дали такова? Оплаква се от тях, той има ли Виденски епископ казва, ти се оплакваш от куманите, ти нямаш представа какво охридските българи, нали, колко са проклети. Да. Значи, много добре се е знаело кой е българин, кой е грък. Иван Асен вкарва в титулатурата си на българи и на гърци, цар на българи и на гърци, което е означава не на римляни, вече на ромеи, а именно на българи и на гърци. Въпреки, че те самите се наричат ромеи и римляни, нали, до 15 век. Искам да кажа за това, че народността съществува. И който говори, това към зрителите се обръщам, който говори обратното, не му вярвайте. Има не в съвременния смисъл на думата, но много добре се определят кой какъв е в тогава. Значи, когато минават чужди пътешественици, какво контактуват с хората и казват българи. Когато Виктор Григорович, един прочут славис, руски славис, но иначе белорус и поляк по там корени, нали, родови, който перфектно знае всички славянски езици, как пък той не видя, че има македонски език, и как навсякъде хората му казват, че са българи, без да има екзархия, без да има нищо. 1843 година. От мига, в който славистиката открива български език, за никого не е имало капчица съмнение какъв е този език. Опитваше се Стефан Дъчев да ви противоречи, в средновековието нямало народи. Как да няма народи? Като точно тези хора казват, ние сме българи. И това е. И техните духовни пастири, като Това го понеже, нали, те се опитват тези либерали да ги наречем, и аз не знам какви, но колаборационисти като цяло мисля, че най-добре го Да не казва, стига вече, нали, това е една от причините да ги пускат. Да стига с тази история. Тогава, дето, нали, вече го казва, няма такова. Добре, аз си мисля на къла, че ако някой днес англичанин го каже, че всъщност Ричард Лъвското сърце не е англичанин,
ами е някакъв друг там средновековен човек. Някой шотландец, нали, да му кажете, че уверам, мога с нея шотландец, ами е някакъв въображаемо съзнание. Как биха реагирали те? Нали? Това просто е някакво безумие. И наистина, когато български учени говорят това нещо, аз го видях тогава, като бяхме в едно студио, нали? Как се потеше. Като няма аргументи, да. Наистина, сетих се за оная приказка на Кирил, на Методий, която записва, която среща брат си. Кирил, защо си потен? С епископите. Сежди, защо си потен? Немския крал казва. Спорих с простаци. Това е спора му с немските епископи. Наистина, най-любима приказка. Така, ами ние имаме съвсем малко време. Сега въпроса за Охридската архиепископия, може би ще го разглеждаме някой друг път. Тя беше призната като Охридска църква в Вселенския патриарх, нещо, което е в разрез с канона, още повече, че тази църква е призната, в смисъл средновековната, още на 4 март 870-та и токато център Плиска. Но това, това не пречи, напротив, задължава нашия Свети Синод да активизира своята политика, да не стои изчаквателно. Нали? Не може да има обяснение това. Да не кажете по няколко думи в заключение, тъй като с събеседници като вас преданието свършва неусетно. Ами аз ще взема повод от това, което професор Черв преди малко каза. Наистина някак си се опитват изкуствено да се противопоставят историзма на икономизацията в нашите двустранни отношения с Република Северна Македония. И само ще напомним, аз това го направих и на пресконференцията, че минавайки през договор за добросъседство, да, който всички ние считаме, че основа, много здрав фундамент, върху който стъпваме, така казват и нашите колеги от другите клубове, там няма една клауза, която наистина да е изпълнена до край. Включително и по отношение на икономизацията, за която се твърди, че в последно време се прави страшно много. Аз не виждам някакви действия нито по паневропейския коридор номер 8, който сега, между другото, застава отново със своята актуалност, със страшна сила, защото след като спират да работят други коридори, да, може би той би се оказал за пореден път изключително атрактивен и важен. Друг е въпросът, кой има интерес от това, той действително да се... Николай сме ставали свидетели на как всъщност се правят пречки по време на правителството на Бойко Борисов включително. Нали, правят се опити за стъпване на български бизнес, пречи се оттам. Абсолютно. Така че тук не е проблема в България, проблема е в... На нашите медии стандарт, да, например, беше пробил за известно време, преди много години, да, той сега не съществува, но тогава и известно време, какво направиха, те имат разни хватки, които не го направят така, да, но правят невъзможното да продължат, нали, да работят, нали, точно така, бизнесмени или... Да, но мисълта ми беше, че икономиката е изключително важна, но историята и езика са въпрос на национална сигурност. Нещата бъдат заедно. За църквата исках само да кажа някои думи. Не, нямаме време, нещо в заключение просто. Нещо в заключение, това исках да кажа, нали, че по принцип, мисля, че позицията на Българската църква трябва да се уважава в момента. 2018 година, когато не приехме този призив там за църква майка, имаше основание нашия Свети Синод да не го приеме, защото това беше пак една динена кора, която ни бяха подложили. Хиляда годишнината на това да се чества в Охрид. Не, наследникът на Охридската архиепископия е Българската патриаршия, съответно, нали, това трябваше да бъде в София. Това беше причината тогава да се откаже и смятам, че бяха прави. Нека нашата църква, аз, нали, и на пресконференцията ставаше, нали, дума, че нашата църква има положително отношение по тая насока, трябва да я стимулираме в тази насока. Точно, това имах предвид и аз. Ами, благодаря ви сърдечно за този откровен разговор. Виждате, драги зрители, че при нас няма бариери и в крайна сметка нашата мечта и цел е да Македония да влезе в семейство на цивилизованите народи. Република Северна Македония. Още веднъж ви благодаря. До нови срещи, уважаеми зрители.